Здравей! Днес ще ти информирам за условията на труд на сезонните работници в селското стопанство и градинарството в Белгия. Като сезонен работник обикновено нямаш класически трудов договор, а работиш с тъй наречената карта за бране Blue Card. Тя трябва да се попълва всеки ден. Работодателят всеки ден решава кого да наеме и той има задължението да регистрира наематите работници в службата за социално осигуряване. Сезонните работници могат също така по време на кампанията да работят за няколко работодатели, но имат право да използват само една карта годишно. Картата за бране се получава от първият работодател. Разбира се, възможно е да работиш и на постоянен трудов договор или като временен работник. За този вид заетост служителите не плащат социално-осигурителни вноски, но плащат данък върху заплатата в размер на 18,725%. Този вид заетост е ограничен до 50 дни годишно в селското стопанство и до 100 дни годишно при бране на плодове и зеленчуци. Работодателите са длъжни да сключват застраховка срещу трудова злополука в полза на своите работници. Ако се разболееш, можеш да използваш здравни услуги. Плащаш медицинските разходи директно на лекаря или зъболекаря. Ако си регистриран в белгийската здравноосигурителна компания, тя ще възстанови 75% от разходите ти. Ако си работил 800 часа през последните 12 месеца, имаш право на обезщетение за болест. За повече информация и адреси, за контакт, за помощ или съвет, виж по-долу.